Привет отново на всички. Надявам се този път сме онлайн и всички ни виждат и ни чуват. Отново ще повторя това, което казах последните няколко минути, когато нямаше връзка. Аз съм Петър от колектива на Фабрика Автономия и днес ще си говорим, или аз ще ви говоря до някакъв момент, първо за системата, която ни провали, т.е. капитализма или ефемистично наричана пазарна икономика. След това ще представя сравнително схематично няколко от алтернативите на системата, която ни провали. Бих искал да кажа, че има множество алтернативи, противно на теорията на тезата на Маргарет Тачър, че няма никаква алтернатива. Алтернативи има, винаги е имало и винаги ще има, и те всъщност се практикуват от супер много хора по цял свят. Винаги са практикували и вероятно винаги ще се практикуват. Другото нещо, което бих искал да кажа е, че в България, колкото и на някои хора да не им се вярва или да не им харесва, всъщност имаме функционираща пазарна икономика, демек работещ капитализъм от 2001 година, и това е потвърдено от Европейската комисия. Това го казвам във връзка с това, че може би е крайно време да спрем да се залъгваме в какъв точно строй живеем и да си говорим някакви неща за миналото и да се връщаме все към миналото. Да, миналото е хубаво, за да се учим от грешките му, но е изключително важно да разберем в каква система живеем, какви са нейните проблеми, какви са нейните алтернативи, защото иначе не можем да вървим напред. Моята презентация ще е разделена на две части. В първата ще говоря именно за системата, която ни провали, във втората ще представя въпросите няколко алтернативи. Малко по-късно през деня ще поснем в Facebook събитието няколко линка, на които всъщност съм базирал настоящия разговор. Така че да можете да се запознаете по-детално, ако ви е интересно с нещата, за които ще говоря сега. Когато говорим за системата, която ни провали, е редно да я разделим на две части. От едната страна ще говоря за капитализма като теория. Т.е. ще говоря за икономическата наука, в англоязичната литература наименованието economics. От друга страна ще говоря за капитализма като практика, т.е. за икономиката като система. Тогава не използваме думата economics, използваме думата икономика. Така, нека да започнем. Икономикса като теория в общи линии в настоящия си вид, в който се преподава някъде от 70-те години на миналия век. Когато всякаквите теории за малко повече държавна намеса са изместени и се осъществява една крайно дясна контрреволюция в средите на икономистите. Отново към идеите за това колко всесилен, прекрасен и чудесен е свободния пазар и как изобщо няма никакъв смисъл да му се месим. Как пазарните сили, оставени сами на себе си, нали, се справят с всичките проблеми. Производството се движи чудесно, размяната се движи чудесно, потреблението се движи чудесно. Всички ще живеем в един прекрасен свят, ще имаме работа, ще имаме доходи, кризи няма да има. За съжаление на икономистите, които подкрепят капитализма, това се опровергава от практиката и всъщност от 70-те години насам имаме много повече икономически кризи, отколкото преди това. Основният проблем е, че теорията на капитализма е грешна. Тя е грешна в почти всеки свой аспект. Тук ще маркирам само няколко неща на микроикономическо и на макроикономическо ниво. Значи микроикономическото ниво е това ниво от икономическата наука, което се занимава с домакинствата и с фирмите на индивидуално ниво. Отделните потребители, как те се държат, как и защо пазаруват, консумират, как и защо работят, нали, как решават свободно време или работа, нали, кое с кое да разменят, как фирмите произвеждат, как максимизират своята печалба, по какъв начин използват производствените ресурси и така нататък и така нататък. Макронивото е нивото на националното стопанство, т.е. цялата икономическа система на България или цялата икономическа система на Балканите или икономическата система на Евросъюза или на глобално ниво. Тогава имаме, нали, международен макроикономикс. По принцип, в настоящата икономическа доктрина, ортодоксалния неолиберален икономикс, има един тотем, който е изключително важен, има, нали, почти някаква религиозна функция. Някой се включи. И този тотем винаги се изобразява графично с Хикс. Това е
Това са кривите на търсенето и на предлагането. На ниво отделен индивид се казва, че нали, кривата на търсенето на всякакво едно ниво, но започвайки от индивидуално, в общи линии на Декартовата координатна система изразява връзката между цената на дадена стока, на дадено благо и това количество, което нали, аз или вие ще търсим от него. Тъй като сме с ограничен бюджет, нали, все пак колкото по-висока е цената, толкова по-малко ще можем да си позволим да купим и да потребяваме. Тоест връзката е обратно пропорционална. Имаш по-висока цена, имаш по-малко търсене. Обратно, от другата страна е кривата на предлагане. Тя има положителен наклон, тъй като колкото по-висока е цената на дадено благо, на дадено нещо, толкова повече фирмите ще искат да предлагат от него, за да могат да генерират повече приходи и съответно да се опитат да извлекат повече печалба. Сега, това е така на микроекономическо ниво и в общи линии малко хора биха могли да го оспорят. Сложностите обаче се появяват, когато се опитваме дори на макроекономическо ниво да агрегираме, т.е. да съберем всичко това и да кажем за всичките потребители на дадена стока или за всичките производители на дадена стока или на дадено благо. Тогава се появяват проблеми. Преди много години, в общи линии вече над половин век, различни икономисти, независимо един от друг, са открили, че всъщност доколкото това може да е вярно на индивидуално ниво, при по-висока цена търсеното количество е по-малко, при по-висока цена предлаганото количество е по-голямо, това няма как да важи не просто на макроекономическо ниво, а няма как да важи за цял отрасъл или за всичките потребители на чай или на картофи или на ориз. Поради простата причина, че хората са различни, имат различни предпочитания, имат различни потребности, по различен начин оценяват различните блага, имат различни бюджетни ограничения, нали? Не всички печелим еднакво. Как се справя икономическата наука, неолибералния, неокласическия икономикс? Игнорира това и казва, че не. Всъщност всички сме еднакви, всички имаме еднакви предпочитания, нали? Бюджетните ограничения нямат значение. Тоест, самата природа на действителността е отречена. И икономистите, привърженици на настоящата система, в общи линии се абстрахират от действителността и казват, нали, че действителността няма значение. Както вече казах, нали, различни автори, независимо един от друг, са доказали, че това са глупости и всъщност абсолютно теоретично са оборили нали, тези пълни глупости. Това, което те са доказали, че всъщност кривата на търсене за един цял пазар и на макроекономическо ниво, т.е. търсенето на всички стоки, произведени на територията на някаква държава, търсенето от всички потребители, нали, на всички тези стоки, но всякаква форма, без една единствена. Формата, която икономистите, които са привърженици на капитализма, твърдят, че тя има. Кривата може да има всякаква форма. Само единствено не тази, която вие твърдите. Теорията отива на буклук. Кривата на предлагане страда от един по-сериозен проблем. На макро ниво тази крива всъщност не може да съществува. Тя може да съществува, може да има единствено точка на предлагане, но няма как да има крива на предлагане. Така че този основен тотем на макроекономическата, прокапиталистическата макроекономическа наука, измислена от Алфред Маршал в края на 19 век, наистина се оказва един абсолютно религиозен тотем, който няма общо с действителността. Мога да разкажа един смешен анекдот за това какво би се случило, ако приложим логиката на поддръжниците на капитализма, нали, в ежедневието ни. В общи линии в една от своите налудничеви теории, когато анализират нали, как ще се държи на микроекономическо ниво дадена фирма, когато взема решение колко от даден продукт да произвежда, опитвайки се да изведат индивидуалната крива на търсене на техния продукт,
Те казват така, кривата на търсене нали, на продукта, на нашия продукт, от всичките потребители, има отрицателен наклон. Тоест, нали, ако продуктът стане по-скъп, по-малко хора ще могат да си позволят по-малко количество. Те казват обаче така. Нека се абстрахираме от това и да видим каква ще е кривата на търсене на нашия продукт, обаче само единствено за нашата фирма. И те казват горе-долу следното. Тъй като нашата фирма при условията на съвършена конкуренция, супер мъничка, има милиони, милиарди други такива фирмички, които също като нас не могат по никакъв начин да влияят на пазара, не могат да повлият на цената, не могат да повлият на предпочитанията на потребителите. Нали? То тогава за нас всъщност кривата на търсенето на нашия продукт вече няма този отрицателен наклон, тя е права хоризонтална линия. Защото ако се опитаме малко да увеличим цената, тогава всички потребители ще се откажат от нашата стока. Ако се опитаме пък малко да намалим цената, абсолютно всички потребители на тази наша стока, която не искаме да произведем, ще дойдат при нас от другите фирми, с които ние се конкурираме. Добре, по принцип, нали, така казано, звучи сравнително логично и в интерес на истината, първите пъти, когато слушах, нали, тази красива приказка, още докато бях в гимназия, не се замислих много и си казах, да, добре звучи, окей. Обаче има един проблем. Твърде малките числа не са нула. Те са 0.0000 нещо си. Обаче, когато агрегираме всичките тези милиони фирмички, нали, когато умножиш някакво число, което е по-малко от нулата, но не е нула по милиони, то вече става нещо значимо. И приказката горе-долу следната анекдота. Нека да си представим, че приложим същата логика за планетата Земя. Значи, квадратният метър, на който аз в момента, нали, стоя, за облеността му, все пак знаем, че планетата, нали, не е плоска, Земята не е плоска. Нали, но ако говорим за квадратния метър, на който аз се намирам в момента, неговата заобленост, неговата кривина е толкова малка, че можем да приемем за нула. Квадратният метър, който е съседство до мен, нали, неговата заобленост, неговата кривина също е толкова малка, че можем също да я приемем за нула. Ъгълът между тези два квадратни метра също е толкова мъничък, че можем да го приемем за нула. Тогава, нали, значи ние се намираме на нещо плоско. Ако мултиплицираме всичко това за всеки един следващ квадратен метър и нали, за всяка една кривичка между тези квадратни метри, значи ще излезе, че Земята е плоска. Нали? Това е проблем. Това е фундаментален теоретичен проблем и нали, всички знаем, че това няма как да се получи, но икономистите твърдят, че това е вярно. Тоест, икономистите реално погледнат тези, които са привърженици на ортодоксалната теория, на неокласическата школа, която подкрепя капитализма, неговата най-свободна форма, с минимална намеса на държавата, в общи линии твърдят, че Земята е плоска. И, съжалявам, но не. Преминавайки нататък на макроекономическо ниво, какъв всъщност е проблема, връщайки се към търсенето и предлагането, какъв всъщност е проблема? И защо не можем по такъв елементарен начин да агрегираме нали, множеството хора, множеството фирми, множеството продукти? В абсолютно всички науки, които се занимават с някакви системи, в които има биологичен елемент, от много десетилетия е ясно, че има едно такова нещо като самовъзникване, emergence на английски. Тоест, на всяко следващо ниво на организация се появяват нови характеристики, които не са характерни за по-ниското ниво на организация, когато говорим за комплексни адаптивни системи. Значи, клетките в нашето тяло имат някакви свои си характеристики. Обаче ние като тяло, като човешки същества, имаме не просто характеристиките на всичките наши клетки, ние имаме допълнителни нови характеристики, тъй като това е друго, по-високо ниво на организация. Нали, не става въпрос толкова за иерархично ниво, а за ниво на сложност. Колкото повече елементи има дадена система, толкова по-сложна става тя. И същото може да дадем пример с водата. Отделната молекула вода има някакви свои характеристики, нали, взаимодействие с други молекули, други химични съединения и така нататък. Молекулата вода няма свойството тя да е мокра. Молекулата вода не е мокра, но водата, която е сбор от множество молекули вода,
има тази характеристика да бъде мокра. Това е един перфектен пример за това как комплексните адаптивни системи и изобщо другите нива на организации имат нови и нови характеристики. Това е основният проблем на макроравнището на прокапиталистическата икономическа теория. Че тя разглежда макронивото като просто сбор от отделните индивиди. Затова в повечето учебници по икономикс ще видите, че дори когато става въпрос за национална държава и за това как се случват нещата, какво се случва с БВП-то, какво се случва с безработицата, с инфлацията, винаги се говори за отделния икономически агент, за отделния човек, за отделния индивид, какво прави той, как се държи той. И всичко просто се мултиплицира. Но това е доказано грешно от множество десетилетия. Затова по-редно е да говорим за социални класи, за икономически класи, да има някаква форма на класов анализ. Тоест, или ако не ви харесва думата класов анализ, може да си измислите всякаква друга думичка, която да замени думата класи, икономически класи, социални класи. Но става въпрос за групи от индивиди, които имат сходни свойства, които взаимодействат помежду си. От тяхното общо действие можем да видим и да съдим за начина на функциониране на някаква система. Докато обаче продължаваме да говорим само единствено за отделните икономически агенти, не можем да кажем нищо за това какво се случва на макроикономическо ниво. Другото нещо, с което стандартната ортодоксална икономическа теория е почти тотално обсебена, отвъд тема за търсенето и предлагането, е равновесието. Има някаква безумна фиксация в равновесието в икономическата система. Твърди се, че икономическата система на капитализма, оставена сама за себе си, се стреми винаги към равновесие и винаги сама се връща към това равновесие. Това е все едно, представете си планетата Земя, удря нещо, обаче тя си има някаква равновесна позиция и след като нещо е ударила, тя всячески се опитва да се върне към първата си траектория. Това също е доказано като грешно. Между другото, любопитното е, че много икономисти в неокласическата школа също са доказали, че това няма нищо общо с действителността. Икономиката не се оставена сама за себе си, икономическата система не винаги, даже доста рядко се опитва да се върне към това първоначално равновесие. Но отново тук проблем е чисто идеологически и идеята на това твърдение е, че трябва да оставим капитализма сам на себе си без намеса на държавата, защото наместа на държавата обикновено е вредна. Апропо, тук искам да отворя скоба, че аз не съм привърженик на държавата, аз съм като идеи съм антиавторитарен и смятам, че има други алтернативи, които не включват това да се върнем преди 89-та година. И аз по никакъв начин не искам да се върнем към това, което е било преди 89-та година, както много хора постоянно ни обвиняват. Връщайки се на темата за равновесието, основната идея на тази религиозна обсесия е именно да кажем, че капитализма ще се върне, оставен сам на себе си, към равновесие. Парадоксално, когато се случи някаква икономическа криза, тези, които най-много искат пазара да бъде оставен сам на себе си, обикновено казват: опа, ние тук нещо се объркахме, може би е добре държавата да ни помогне, да ни спаси, да ни налее пари и изведнъж лошата държава става много добра. Затова в различни така по-академични среди има това словосъчетание приватизиране на печалбите, социализиране на загубите. Когато става въпрос за печалби, не, нашите печалби. Когато става въпрос за загуби, не, вашите загуби на обществото. Държавата, която за да налее тези пари на фирмите, на корпорациите, трябва да ги вземе от някъде. И това обикновено са хора като мен, като вас, хора, които си плащат данъци. Техните данъци отиват за да спасят някой, който всъщност сам е създал проблема. Прочетете произволна статия за произволна икономическа криза и ще видите, че всъщност обикновено балоните, които са създадени именно от големите корпорации. Самата система генерира кризи. Тя не може да съществува без кризи. Другите последните два основни проблема на капитализма като теория, които ще засегна. Първият е свързан с парите.
Парите. Нещо толкова характерно за пазарната икономика, за капитализма. Оказва се, че теоретиците на капиталистическата икономическа система всъщност нямат абсолютно никаква представа как са се създали парите, откъде те са дошли, какво всъщност са парите, как функционират. Те твърдят, че парите се създават само единствено от Централната банка, т.е. от правителството, чрез печатането на банкноти и сеченето на монети. Никой друг няма възможност да създава пари, единствено държавата в ролята на Централната банка е икономиката на Дара. Другото, което искам да засегна, е ролята на правителството. Винаги се казва, че правителството, нали, е лошо, то спъва икономическата дейност, то е вредно, то създава ненужна бюрокрация, то пречи на пазара да се саморегулира. Нали, вече казахме, че всъщност тази идея за равновесие и връщането на икономическата система обратно към, нали, този рай на равновесието не се случва. И нали, които нещо така са провалили ситуацията и са ни вкарали в икономическа криза, винаги се обръщат към правителството, за да ги спаси. Но всъщност правителството се твърди, че има ролята единствено и само да съблюдава за спазването на правилата на играта, т.е. да съблюдава за това да се продължава с наличието на съвършена конкуренция. Друга обсесия на прокапиталистическите икономисти е съвършената конкуренция, наличието на толкова множество фирми, които са абсолютно независими един от друг, които имат абсолютно перфектна информация за ситуацията в рамките на дадена икономическа система. Винаги са абсолютно рационални. Това са все такива някакви предварителни условия, които ако се загледате в тях, се оказва, че са абсолютно грешни. Твърде дълго ще да разкажа за тях. Писал съм по темата, ще посна малко по-късно линкове, но твърди се, че ролята на правителството се изчерпва само в това и в това да осигурява някакви базови услуги, които социални услуги все повече ерозират и все повече се намаляват и все повече се прехвърлят в ръцете на корпорациите, които да се случат за печалба. Обръщайки се към действителността, към това, което ни случи през 2020 година, нещо, което не спирам да си мисля, че все пак има някаква причина здравеопазването да се нарича здравеопазване, а не печалбоопазване, тъй като целта му е да опазва здравето на хората. Това би следвало да е някаква публична услуга, до която хората имат достъп. Но, за съжаление, благодарение на капитализма, здравеопазването е приватизирано. Не само в България, и на Запад. Това е тенденция, която се случва от 70-те години насам, както казах по-рано. Оттеглянето на държавата от различните нейни социални функции. Здравеопазването, множество болници са закривани, защото целта вече не е да се лекуват хората и хората да бъдат здрави. Целта е болниците да са на печалба, да не са на загуба, да не са неефективни, да гледа се основно на парите, за които, както казах, капиталистическите икономисти също нямат никаква представа. Поради тази причина се закриват болници, поради тази причина всъщност шефовете на болниците получават някакви безумни бонуси, докато медицинските сестри, чиято борба ние трябва да подкрепим абсолютно на 100% за нормални условия на труд, за справедливо заплащане, за достъп до необходимите консумативи, за да нямаме толкова много заразени медици всеки ден. Цялата тази система трябва обратно, отново да бъде ориентирана към своята основна цел, т.е. опазване на здравето, а не генерирането на печалба. Толкова за момента от мен по темата Economics, т.е. икономическа теория и нейните провали. Нека да го поговорим съвсем схематично, ще кажа няколко неща за икономиката като система. Икономиката като система, нейната основна цел е да задоволява нуждите на хората. Да имаме някакъв входящ поток от суровини, материали, имаме някакви хора с някакъв креативен потенциал, с възможността да извършват труд,
Основната идея е как да съберем тези неща, да направим някакво производство, нали, тези суровини и материали да бъдат преобразени в нещо ново, в някакъв продукт с помощта на труда. Без труда тези неща няма как да се случи, няма как да преобразиш нещо, тъй като човека е, нали, поне на тази планета, поне доколкото ни е известно за момента, ние сме единствените, които можем да преобразяваме нещата. От една страна да преобразяваме заобикалящата ни действителност. От една страна това е нещо прекрасно, защото можем да създаваме нещо ново, което преди това не го е имало. Лошата страна на тази наша характеристика е, че когато сме твърде фиксирани върху някакви други цели, а не, например, качество на живот, това обикновено води до проблеми. И проблемите са видими, когато вечер погледнете през прозореца си, ако живеете в голям град и буквално видите въздух. Това в момента основно заради проблема с коронавируса е изключително наболял въпрос, тъй като всичките тези фини прахови частици, освен това пренасят и коронавирус и ситуацията се влошава и влошава. Нали? Знаеме какво прави Столична община, общината в София по въпроса. То е едно абсолютно нищо. Но основната цел е задоволяване на, както казахме, връщайки се на темата, основната цел на икономиката като система е да задоволи нуждите на хората, да преобрази някакви неща, нали, хората да ги преобразят в производствения процес, да получиме нещо ново, което да консумираме по някакъв начин, което да ни осигури какво? Благоденствие. Тоест качество на живота. Тоест, втората цел, нали, най-общо казано, което бихме искали от една икономическа система, да осигури качество на живот. За съжаление, виждаме, че от 70-те години насам, ако погледнем, ако сложим на една графика доходите на най-богатите 1%, 5%, 10%, изберете си от населението на Земята и, нали, на друга крива наложим динамиката на доходите на, примерно, най-бедните 10% или дори на половината от населението на Земята, долната половина от гледна точка на доходи населението на Земята, ще видим, че тази ножица, която се получава между тях, се разтваря все повече и повече. Неравенството между най-богатите и най-бедните се увеличава все повече и все повече, което не е устойчиво и не е ефективно. Това е друг проблем на капитализма като система. Не е ефективно защо? Защото води до в дългосрочен план това води до разпад на обществата. Нали? Появяват се различни общества или, както някои теоретици казват, дори различни човечества, които не просто живеят в отделни светове, а може би в бъдеще ще бъдат и различни като генотип, като хора, поради достъпа до различни технологии, до различни възможности по отношение на здравеопазване, по отношение на каквото друго искате да се сетите. Всички от тези цели, които казах, не са постигнати на ниво система, което, нали, няма как да е по друг начин, когато имате, нали, една тотално грешна теория, която може би е валидна за някаква друга планета, в която, нали, нещата се случват по друг начин, някоя друга планета, която може би е плоска, връщайки се на анекдота, който казах по-рано. Това, което наблюдаваме, както вече казах, огромно неравенство в обществото, липса на качество на живот за огромни маси от хора в глобален мащаб, някакви брутални разделения между богатия север и бедния юг, нали, дори не говорим само в Европа. Това можем да го наблюдаваме на планетарно ниво и чудовищно разхищение. Тук, нали, може би е редно да спомена, че именно това е едно от нещата, на което инициативи като Храна не война се опитват да обърнат внимание. Чудовищното разхищение на храна, докато има милиони хора, които буквално гладуват. Има милиони килограми храна, които в глобален мащаб всеки ден се изхвърлят, които могат да нахранят хората, които са годни като продукти, като крайни ястия, но просто понеже не могат да бъдат продадени на печалба, именно поради това неравенство, тъй като хората, които притежават огромната част от богатството,
нали, не могат да изядат примерно 100 пици на ден и няма да го направят, колкото и повече пари да имат, но пиците продължават да се произвеждат, докато тези, които са бедни долу в социалните слоеве, те искат да хапнат пица, примерно, но просто нямат доходите. Тази пица е вече произведена. Няма кой да я купи, защото хората, които биха я купили, които биха я изяли, нямат доходите. Именно заради тази ножица на неравенството. В крайна сметка всичко това ни води до огромно напрежение в обществото, противопоставяне на отделни слоеве в обществото, което е видно като погледнете всичките протести, които се случват нон-стоп в глобален мащаб. Всички тези протести са свързани именно с провалите на тази система. Защото хората са недоволни от това, че всъщност системата, която им е обещавала благоденствие, качество на живот, не го е постигнала. И те са недоволни и искат промяна. Тъй като обаче тези, които този ограничен елит, който се ползва, при който отиват всичките ползи от наличието на тази система, не са естествено готови доброволно нали, да се откажат от своята властова позиция, своята позиция. Нали, се случва сблъсък в обществото. Случва се сблъсък между отделни слоеве в обществото. Това е, може би, основното, което исках да кажа за настоящата икономическа система. Нейните провали са видими. Ще посна малко по-късно отделни статии във връзка както с теорията, така и с практиката. Между другото, наскоро на сайта на Живот след капитализма, нали, един теоретичен проект, който е свързан с фабрика Автономия, малко по-стар от нея. Публикувахме наскоро един много готин текст, свързан именно с парите и с правителството и с това как прокапиталистическите икономисти всъщност нямат представа какво се случва. На вече покойния Дейвид Грейбър. Препоръчвам ви да прочетете каквото намерите него, да изгледате някоя негова лекция, да чуете някой подкаст с него. Наистина изключително вдъхновяващо е. Твърде жалко, че човекът си отиде от този свят толкова рано, но съжаление, единственото, което можем да направим по въпроса в момента е да доразвием неговите теории, да се учим от него и да ги надграждаме. За какви алтернативи на настоящата система ще спомена накратко днес? Едната се казва Парекон, за нея също може да намерите много текстове в интернет на български. Втората е Дерастеж, т.е. Degrowth. И третото е социалната екология. И четвъртото, за което ще спомена, е икономиката на дар. Виждам, че вече съм изял 40 минути. Имам още 50, ще гледам да се вместя в тях. Ще съкратя част от нещата. Така, започваме с Парекон. Парекон е една теория. Парекон стартира като теория в края на 80-те, началото на 90-те години на 20 век. Измислено от двама американски икономиста, Майкъл Абърт и Робин Ханел, първо като чисто теоретичен експеримент, опитвайки се да покажат, че алтернатива има. Може да се изгради алтернативна икономическа система, както в теоретичен, така и в практически план. Така че можем да кажем, че нали, Парекон е нещо качествено ново, което се появява едва на края на 20 век. Първо като теория, през 90-те години на 20 век и дори в нашия век. Различни колективи, различни предприятия в различни части на света експериментират с части от теорията на Парекон. Парекон като дума е смесица от две понятия – participatory economy, т.е. икономика на участието. Основната идея тук е, че ние искаме да имаме икономическа система, в която хората участват, а не са изключени. Икономическа система, в която хората са овластени в вземането и в осъществяването на решенията, в производството и в консумацията. Няма огромни маси от хора, които са обезправени и които са изритани от масата, на която са всичките блага, които сме успели да създадем. Колкото и различните икономисти, били те прокапиталистически ориентирани или не толкова капиталистически ориентирани, да твърдят, че икономиката като наука, икономическата наука е нещо изключително обективно и няма субективен елемент. И не можем да говорим за
ценности, за някакви такива неща. Това не е вярно. Казах вече, защото теорията всъщност дори не е и теория, има по-скоро такъв религиозен елемент. Но всяка икономическа теория, всяка икономическа система в своя теоретичен план се базира на някакви основни ценности, които предопределят нейните предложения, нейните механизми, нейните институции. При капитализма това, например, е алчността, егоизма. Човек за човека е вълк. Всеки ще се справи сам. Всеки трябва да бъде оставен на себе си. Никой да няма намеса. По принцип е хубаво да не се мешаме в рамките на другите хора, в тяхното лично пространство, изобщо в техния начин на живот, и ние, антиавторитарните хора, наистина сме за свободата и за личната инициатива, но е много важно да споменем, че свободата на всеки свършва там, където започва свободата на някой друг. И моята свобода не може да е за сметка на вашата свобода. Както за съжаление се случва в момента в този капиталистически свят, в който всяко неподчинение, всяко желание за промяна е санкционирано от насилието на държавата. Връщайки се на Парекон и ценностите, в противовес на капиталистическите ценности, на егоизма, алчността, уеднаквяването на хората, казахме, че говорим само за икономически агенти, които едва ли не са еднакви, несправедливостта, която виждаме, неравенството, липсата на самоуправление, централизацията на властта и парите в корпорации и в държави, макар че корпорациите в момента, водещите корпорации са много по-богати, имат много повече власт от една огромна част от държавите в света. В противовес на всички тези неща, Парекон залага на други ценности. На първо място е солидарността. Какво бихме искали от една икономическа система? Казват Майкъл Албърт и Робин Ханел. В общи линии искаме хората да бъдат солидарни един към друг. Искаме хората да си помагат, искаме хората да движат заедно напред. Не искаме те да бъдат някакви социопати, чиято основна цел е да прецакат другите, да стъпат на врата им, да се покатерят на главата им и да са някъде по-напред, по-отгоре върху тях. Искаме да движиме заедно като общество, защото ние сме общество. Човекът е социално същество. Живее в групи, развива се в групи. Трудно е да си представим ситуация, в която отделни индивиди могат да дръпнат напред и това да е за сметка на всички останали и това да не доведе до разпад на групата, до разпад на обществото. Това е, което виждаме в момента по цял свят, разпад на обществото. На следващо място, каква друга ценност искаме? Искаме разнообразие. Не искаме избор между Кока-Кола и Пепси. Искаме избор между множество неща. Искаме да имаме възможност в създаването на тези различни алтернативи, създаването на това многообразие, на това разнообразие от стоки, услуги, от неща, на които можем да се насладим, неща, които можем да потребяваме. Не искаме уеднаквяване, не искаме всичко да е еднакво. Ние искаме да имаме разнообразие, да имаме различни възможности, алтернативи, различни пътища, по които да потеглим. Другото, което искаме, естествено, е някаква форма на справедливост. Не искаме да се шири корупция, не искаме да имаме несправедливост навсякъде около нас. Искаме да имаме възможност да живеем качествено и за да постигнем тази справедливост, освен това имаме нужда и от самоуправление. Искаме да имаме възможността сами да взимаме решенията за нещата, които се случват около нас, които ни касаят. Защото не можеш да имаш никаква справедливост, ако нямаш самоуправление. Не можеш да имаш и разнообразие, когато някой друг ти диктува какъв ще е твоя избор, че той ще е ограничен само между Кока-Кола и Пепси-Кола. Другите неща, които бихме естествено искали да имаме като някакви ценности в икономическата система, са ефективност, устойчивост и екологичност. Искаме да не разхищаваме ресурсите. Искаме да бъдем ефективни. Не искаме да разрушим цялата планета и да я изкопаем абсолютно цялата, за да можем да се движиме в колите си още 10-20 години, тровейки въздуха.
Това не е устойчиво, това не е ефективно и както виждаме, това изобщо не е екологично по никакъв начин. Това са неща, с които настоящата система очевадно се проваля. Нали, казах ви да погледнете какво се случва с въздуха вечерите в града, в който живеете. Така че ние бихме искали да заложим на една система, която генерира ефективност, която генерира устойчивост и която генерира екологичност. По какъв начин ще го постигнем? Парекон казва, че това може да се постигне чрез създаването на определени институции, които са качествено различни от институциите, които виждаме в капитализма. Тук е важно да отбележим, че под институции нямаме предвид Министерство на здравеопазването, парламента, Агенция за закрила на детето, Агенция по заетостта, Бюро по труда или нещо друго. Под институции тук се разбира механизъм за действие. И какви са институциите на Парекон, които могат да реализират ценностите, които споменахме, и да разрешат проблемите, пред които сме изправени в настоящата система, на която търсим алтернативи? На първо място това са работническите и потребителските асамблеи. Основната идея тук е, че за да реализираме самоуправлението и за да имаме разнообразие, хората, които произвеждат нещата, трябва да могат да взимат решения как искат да произвеждат тези неща и какво искат да произвеждат. Това ще са тези работнически асамблеи. Работниците няма да им бъде диктувано отгоре, някой да им казва: вие ще произведете това по еди какво си количество, защото грешната теория на капитализма казва, че това не е добрия начин. Не, напротив, ще оставим хората сами на работното си място да се обединяват. Ще има работническо самоуправление. Работниците ще контролират фабриките. Нали? Съвсем логично е тези, които произвеждат, да контролират това, чрез което произвеждат. Нали? Това е близко до акъла. Всеки човек обаче, освен да бъде работник, той освен това и потребител. Потребява някакви неща, консумира. Било то храна, било то мобилен телефон, лаптоп, слушалки, микрофон, листчетата, на които съм си написал бележките за днеска. И всеки един от нас има някаква най-обща представа какво би искал да потребява и колко би искал да потребява. Нали? Чисто ориентировъчно. Никога не можем да бъдем абсолютно изчерпателни. Най-малкото, защото непрекъснато се създават нови неща, за които ние не сме наясно. И нали, нещата, икономическата система, изобщо обществото е динамично, защото ние хората сме динамични и постоянно променящи се. Поради тази причина, нали, тези работнически съвети или работнически асамблеи и тези потребителски съвети трябва да комуникират помежду си, да се срещат, за да напасват от едната страна как работниците смятат да произвеждат и какво смятат да произвеждат като продукти, като количество, и от друга страна тези хора, хората като потребители, какво биха искали да потребяват и колко биха искали да потребяват. В тази връзка, друга една от институциите на Парекон е планиране чрез координация. Тоест, това какво ще се случва в икономическата система, в производството и в потреблението, примерно в следващата година, няма да бъде диктувано от някакъв планови орган, както е било в източна Европа преди 1989 година. Защото това е тромаво, очевадно е неефективно, не ни носи особено качество на живот, ни вкустенява в някакви продукти, които са били в миналото, но се появили някакви нови потребности, за които този планови орган ще разбере твърде късно и ще стане една бюрокрация, преизчисления. Не искаме също така и да оставим всичко на пазара, защото виждаме, че пазара се провали и неговата цел не е задоволяване на нуждите, не е генериране качество на живота, а генериране на печалба, максимизиране на печалбата за определени слоеве на обществото. Затова имаме нужда от нещо качествено ново, което ще бъде именно това планиране чрез координирано участие, това взаимодействие между асамблеите на работниците и асамблеите на потребителите. Съвсем естествено хората ще бъдат част както от асамблеята на своето работно място, като произвеждащи, като работещи хора, от друга страна ще бъдат част от някаква асамблея на потребителите, съобразно място, където живеят.
Ще има множество повторения, множество итерации между плановете, които двете страни подават една към друга, докато нали, се стигне някакво напасване, максимално близко напасване между това какво хората могат да произведат, искат да произведат и какво хората искат и могат да консумират. Нали, една стандартна критика, която се отправя към Парекон е, че това било трудно, че това било сложно. Аз не смятам, че е по-трудно и по-сложно, отколкото да вярваш, че едни 10 човека седнали на някаква маса в някакво ведомство ще се справят по-добре. Напротив, доказвам, че те се справят по-зле. Нито смятам, че е нещо по-трудно и по-сложно, отколкото да поставиш нещо на някаква невидима ръка на пазара, която е невидима, защото просто не съществува, и да очакваш някакви добри резултати. Напротив, най-нормалното и естествено нещо е да попиташ хората какво искат да потребят, какво искат да консумират, какво искат и могат да произведат и да ги оставяш да се разберат помежду си чрез наличните информационни технологии, които стават все по-софистицирани, все по-съвършени и дават все повече и все повече възможности. Другите две институции на Парекон, на които не е справедливо и не е ефективно и не води до добри резултати това да награждаваме хората за тяхната собственост. Заради това, че някой преди тях е генерирал някакво богатство, някакво имущество и те, нали, без да правят нищо, на тях им се полага да получават някакво възнаграждение. Нали, съжалявам, ама има една класа от хора, рентиери, които не произвеждат нищо, просто седят по цял ден, почиват си и взимат парите на едни други хора, които нямат тези блага в свои ръце, т.е. нали, хаузинг, домове. От едната страна, нали, са лендлордовете, собствениците на домове, от друга страна са тези, които нямат домове, които трябва да наемат нещо или да си купят нещо, за да живеят. Нали, не е справедливо ти да не правиш нищо, не е ефективно и това не насърчава и хората и тяхното развитие, да възнаграждаваш за това, което някой друг е постигнал преди това и му оставил. От друга страна, не е особено подтикващо към развитие и това да възнаграждаваш някой заради генетичната лотария, заради това, че той е по-силен и може да свърши нещо по-бързо. Да възнаграждаваме хората на база на техните усилия. Да възнаграждаваме тези, които се опитват повече, които се стараят повече. Нещо, което, нали, дори хората, които са привърженици на капитализма, ще кажат, че определено не се случва в държавната администрация. Че там има едни търти, които не правят нищо по цял ден, но взимат едни заплати. Те не полагат усилия. Нали? Да, в някаква степен това е вярно, но има една менеджерска класа на горните иерархични нива в корпорациите и в големите компании, които също нищо не правят. Освен да четат мейли, да пишат мейли, да дават нареждания. Те също не полагат усилия, но сходно на това, което твърдят за хората от държавната администрация, те също взимат някакви пари. Докато тези, които са по-надолу, са тези, които вършат цялата работа и взимат най-малко. Тези хора естествено се демотивират и не могат да развият дори креативния си потенциал, поради което е редно да възнаграждаваме усилията, да възнаграждаваме повече тези, които се трудят повече, които допринасят повече за обществото, които движат обществото напред. Другата, последната институция на Пареком, на която бих искал да обърна внимание, е така наречените балансирани работни задължения. Основната идея на балансираните работни задължения е, че можем да разделиме най-общо казано труда на такъв, който властява, който е креативен, който кара хората да развинтят въображението си, да разгърнат своя креативен потенциал и да създават. Да създават нови неща, да генерират нови идеи, нови начини за правене на неща. От друга страна, има един такъв монотонен, репетативен труд, който не е овластяващ, който те вкостенява в вършенето на еднакви неща. Аз примерно бачкам като счетоводител и в общи линии, пример за такъв неовластяващ труд е
това, както ние счетоводителите го наричаме, да набиваш фактури в счетоводен софтуер. Тоест, ти разгръщаш едни листа, гледаш някаква информация от тях, тук номер на фактура, дата, стойност, ДДС, цъка, набиваш някакви копчета там, даваш следващото и следващото и следващото. Това е такъв монотонен и репетативен труд, който не е овластяваш, който не ти помага за това да се развиваш като личност, да движиш напред, както се казва в Star Trek, да се самоактуализираш. Дори да премахнем всичките други проблеми, които водят до разслояване и разпад в обществото, казват Робин Ханел и Майкъл Албърт, ако не премахнем това разделение между овластяващия труд и неовластяващия труд, т.е. едни хора да вършат само овластяващите, приятните, креативните дейности, а други хора да вършат само тези, които са репетативни и монотонни, тези проблеми в обществото ще се запазят и това разделение ще продължи да бъде налично и ще продължи да води до разпад на обществото на различни подобщества и до разграждане на социалната тъкан между нас. И тази, дори на чисто психологическо ниво, тази завист, тази омраза, ако искате ги наречете, ако сте по-пацифистично настроени. Заради това трябва да измислиме някакъв микс от дейности, които ни овластяват, и дейности, които са по-репетативни и по-монотонни, по-скучни, по-глуповати. И в нашия работен ден, който смятам, че няма в бъдещето, в едно посткапиталистическо бъдеще, със сигурност няма да бъде 8 часов или 10 часов или 12 часов с този извънреден труд, който дори правителството в България постоянно увеличава и узаконява, а напротив ние ще работим по-малко, ще работим по 4 часа, по 6 часа, тъй като виждате технологичното ниво, на което сме стигнали, че вече човешкият труд не е толкова необходим, е лесно заменим от машини, но трябва да се намери някакъв микс между тези овластяващи и затъпяващи, ако искате ги наречете, дейности, който микс да ни дава чувство за стойност, чувство за качество на живот. Какво качество на живот имат хората, които вършат едно и също по цял ден, което е скучно, повтарящо се ден след ден, седмица след седмица, година след година. При тях нищо не се случва, за тях това са едни по 8 или повече часа загубени във вършене на едно и също нон-стоп. Докато едни други хора някъде се наслаждават на креативните дейности. Това разделение трябва да бъде премахнато, за да могат всички активно да участват, за да могат да генерират разнообразие чрез нови идеи, чрез нови дейности, чрез комуникация помежду си. Това е чисто схематично теорията на Парекон. По отношение на практиката, времето даже напредна доста. По отношение на практиката, на сайта Живот след капитализма може да видите доста примери как различни аспекти от Парекон са били експериментирани, са били изпробвани в различни краища на света. Продължава да се експериментира с тях и ден днешен. Издателства са пробвали тези балансирани работни комплекси, възнаграждения на база на усилия, цели милионни области в различни части на света, като например на областта Керала в Индия, са пробвали това планиране чрез координирано участие. В Порто Алегре в Бразилия също са експериментирали с това и резултатите са чудесни и се оказа, че да, наистина, хората получават качество на живот, когато им се даде възможност да участват. Докато системата, в която живеем в момента, ни лишава от възможността за участие. Изхвърляни. Премахва, елиминира възможността за постигане на качество на живот за огромните маси от населението и в общи линии води от криза в криза, икономическа и ни кара да се чувстваме все по-малки и все по-незначителни. Втората алтернатива, която бих искал да отбележа, се нарича degrowth. На английски, на български се превежда като дерастеж. Основната концепция тук е, че настоящата икономическа система, както на теория, така и на практика е отново почти напълно религиозно обсебена от идеята за постоянен растеж. Ние непрекъснато гледаме за това с колко процента се увеличил БВП.
И нали, ако БВП-то не се увеличава, ужас, ние се намираме в икономическа криза, трябва да се справим с това, трябва наистина постоянно да увеличаваме количеството, тази огромна купчина от стоки, които се произвеждат нон-стоп. Те трябва да стават повече. Хората трябва да консумират повече, нали, за да имаме икономически растеж. Защото целта, нали, според пропазарните икономисти е именно това. Нали, икономически растеж. БВП-то трябва да се увеличава. Това обаче има един основен проблем. И основният проблем е, че не се намираме на една безкрайна планета с безкрайни неограничени ресурси, а точно обратното. Намираме се на една крайна, фиксирана от към, нали, налични ресурси планета и за съжаление с темповете, с които живеем в момента и произвеждаме и консумираме в момента, тази планета малко няма да ни стигне. А за съжаление, за момента нямаме друга. За да се справим с този проблем и всичките му последици, особено в екологичен план, поинтересувайте се малко и от Петъци за бъдеще също така, глобалното движение, от Extinction Rebellion. Ще има неща на този фестивал и от тях и за тях. Нали, това са нови млади движения, които искат да обърнат много силно внимание именно на тези екологични проблеми. Нали, цялата тази теория и практика на капитализма води до ужасни екологични последици и в общи линии ни изправя през една катастрофа. Първо екологична катастрофа, но катастрофа и на обществото. Нашата планета, ако не спрем много бързо и едва ли не сега, да живеем по този начин, да консумираме толкова много от планетата, нали, просто ще ни доведе до масово измиране. Масово измиране на множество животински видове вече се наблюдава. Може би не е далеч времето, когато, нали, това ще застигне и нас като биологичен вид. Поради тази причина дерастежа казва не. Ние не трябва да гледаме на БВП. Не трябва да сме толкова фокусирани върху увеличаването на БВП, върху този икономически растеж. Напротив, ние трябва да гледаме щастието. Има един такъв индекс на щастието. Ние трябва да се обърнем към него. Трябва да гледаме да увеличим качеството на живот, щастието. Трябва да кажем край на този консумеризъм. Дерастеж е антиконсумеристка икономическа теория и практика и е насочена към някакво такова доброволно упростяване на живота, можем да го наречем. Тоест да се опитаме да живеем съобразно чергата, която имаме. Чергата, която имаме, е планетата Земя, която се задъхва. Трябва абсолютно целенасочено да се обърнем към дерастеж, т.е. към, ако не към отрицателен икономически растеж, то поне към нулев икономически растеж. Макар че, ако искаме, нали, да запазим себе си като общество, като биологичен вид, със сигурност нали, трябва да се обърнем към дерастеж. Тук е важно да отворя една скоба. Една от големите критики към дерастеж е в общи линии ама вие какво? В смисъл има държави на тази планета, които са изключително много икономически изостанали. Вие искате да им забраните те да се развиват ли? И може би ако бяхме някакви либерали, които, нали, които са насочени към запазване на настоящата система и, нали, мултиплицирането и в нали, изостаналите икономически държави, бихме се смутили от този въпрос, но ние за радост не сме. И нашият отговор по-скоро е не. Ние не искаме да спрем развитието на тези хора, на тези региони, на тези общности, на тези общества. Ние искаме да им помогнем, но искаме да насочиме вниманието им не към пръста, който сочи Луната, към самата Луна. Защото това количество блага, стоки, услуги, което ние искаме да имаме, за да потребяваме, не е Луната, то е пръста, който сочи Луната. Защото крайната цел е качество на живот, което не винаги може да се постигне само единствено чрез количествени натрупвания на неща, които да консумираме. Както виждаме, нали, в настоящия свят, всъщност тези огромни количествени натрупвания водят до качествени промени в негативен аспект. Така че следва да се обърнем към
качество на живот и към икономическо развитие, което не е фиксирано към това да генерираме все повече и все повече брутен вътрешен продукт, все повече и повече стоки и услуги, които да произвеждаме. Друг аспект на дерастежа е това, че ние трябва да се обърнем много повече към регионализиране на икономическата система. Безумно е да има някакъв продукт, който вземете за пример някакъв плод, който расте в, да кажем, Африка, който след това отива да бъде пакетиран в някаква друга част на света, след което се насочва към някаква трета част на света, която е отново на майната си. Всичко това се случва чрез изразходване на огромно количество невъзобновяеми енергийни източници, на петрол и на всякаквите други негови производни, на някакви такива невъзобновяеми горива. Това е неефективно, това е екологически разрушително, затова трябва да се насочим към регионализиране на икономиката. В някаква степен може би да бъдем самодостатъчни, доколкото това ни е възможно. Тоест, да можем на локално ниво да произвеждаме това, което ни е нужно, за да се даде глътка въздух на тази планета, а не непрекъснато да я заливаме с изгорели газове. Транспортният сектор след животновъдството, обръщам внимание, на първо място е животновъдството по вредни емисии, затова ви призвавам, ако не сте вегани, станете вегани. Може да не ви пука толкова за животните, но предполагам, че ви пука поне за планетата, на която живеете, за и въздуха, който дишате, т.е. ви пука за вас самите. Ако ви пука дори само за вас самите, станете вегани. Там, на първо място по вредни емисии в глобален мащаб е животновъдството. На второ място е транспорт. И тук не става въпрос за... Да, става въпрос, разбира се, за личните ви автомобили и за това безумие един човек да се вози в един автомобил и да генерира огромно задръстване, но много по-голяма част от вредните емисии от транспортния сектор са генерирани именно от превозването на стоки, които са произведени в една част на света, които са създадени в една част на света, занесени са в друга част на света, където да бъдат препакетирани, преетикетирани, са заминали след това за трета точка на другия край на света. Това трябва да спре, ако искаме да запазим планетата, която имаме. На следващо място, отново във връзка с темата за транспорта, едно от другите предложения на теорията на дерастежа е свободния градски транспорт. Ако искаме хората да слезнат от автомобилите, пределно ясно ни е, колкото и на госпожа Йорданка Фандъкова това да ни харесва, поради определени икономически интереси на хората около нея, на управляващия елит, на нас ни е необходим свободен, наистина свободен, общодостъпен, качествен и безплатен градски транспорт. А не линии да се закриват, а не да се закрива нощния транспорт, а не градският транспорт да работи до по-рано, да бъде правен на по-рядко като интервали между превозните средства. Напротив, или рейсовете да бъдат, или тролеите да бъдат правени от по-дълги съчленени автобуси на по-малки. Има някои квартали в София, които са изключително гъсто населени, дори нямат качествен градски транспорт и поради тази причина всъщност хората, колкото и да им се иска дори да слезнат от личните си автомобили, много от тях нямат възможност да го направят. И вината може би не е толкова тяхна, е на тези, които взимат решения, т.е. столична община, властите на местно, на регионално, на национално ниво. Така че много важно, ако искаме да постигнем подобряване на ситуацията в екологичен план, но и в икономически план, да имаме свободен, общодостъпен, безплатен градски транспорт. Също така е много важно да кажем не на изкопаемите горива, защото целият този процес на изгаряне на невъзобновяеми енергийни източници е това, което трови въздуха на тази планета. А без въздух, не само ние, но цялото биологично разнообразие на тази планета няма как да оцелее. Колкото повече тровиме своя собствен въздух, толкова по-малко има за нас, толкова по-малко ние можем да дишаме. Така че дерастежа, degrowth е насочен именно към това. Нова икономическа теория и нови икономически практики, които да прекратят с тази безумна надпревара за
по-голям икономически растеж, повече изкопаване и разрушаване на планетата Земя, за да бъдат превърнати всички тези първоначални ресурси в крайна сметка в количество пари. Защото основната цел, нали, не би следвало да е това, а би следвало да е генериране на качество на живота. Отново, за да растежи има още множество неща, които биха могли да се кажат, но имам още само 17 минути, така че ще спра до тук и ще посна малко по-късно разни линкове в Facebook събитието. Може да напишете и просто в Google Degrowth или да растеж и ще ви излезат неща както на български, така и на английски, така и на доста други езици. На следващото място нещо, което бих искал изключително схематично, на което бих искал изключително схематично да обърна внимание, защото не съм особено все още спец по тази тема, е социалната екология. Бих ви препоръчал да четете със сигурност много неща на Мари Букчин и не само. Да се поинтересувате от кюрдите в Рожава, какво правят те и как всъщност това са едни хора, които са притиснати от всякъде във военен конфликт и постоянно са мачкани, но въпреки това създават една изключително красива, овластяваща и еманципираща алтернатива на теория и на практика и надграждат множество други трудове на различни теоретици за това как можем да живеем по-добре. Основната идея на социалната екология е, че следва да третираме социалните и екологичните проблеми заедно. Не можем да ги разделиме. Не можем да игнорираме екологията от обществото. Всяко нещо, което се случва в човешкото общество, има определен екологичен отпечатък както върху флората, така и върху фауната около нас. Околната среда не е околна среда, защото тя не е просто някъде външно, отделно от нас. Тя е в нас, тя е между нас. И всяко наше действие в всеки един аспект от живота ни има определени последствия. Така че когато се опитваме да решим обществените си проблеми, трябва неминуемо да разглеждаме като свързани тези проблеми с екологията, с екологичния отпечатак. Трябва освен това да обединим отново политическото и икономическото. Не може двете неща да бъдат разглеждани отделно. Политиката и икономиката са свързани. Нали? Пределно ясно е това, като политически и икономически елит всъщност са се сраснали. Наоми Клайн има една прекрасна книга, която ви препоръчвам да прочетете, Шоковата доктрина, има е преведена на български, има цяла глава там, която се нарича Въртящата се врата. И в общи линии в главата се говори за това, конкретно се визира САЩ, за това как определени хора непрекъснато циркулират между държавни позиции и водещи позиции в водещи корпорации. Икономиката и политиката са свързани. Нещо друго интересно, което нали, гледах един интересен разговор преди няколко дни, беше темата не се говори толкова за корупция, за подкупи. Изобщо думата подкуп там не се споменава особено. Защо? Защото там няма подкупи. Това лобисти от корпорации да дават пари на политици, затова тези политици да гласуват закони, които са в полза на корпорациите, а не на обикновените хора, е легализирано с закон. Затова там няма толкова подкупи. Но това се случва. Това е начинът, по който функционира системата. И това е нещото, което се случва и в България. Просто тук все още не е узаконено, а се случва малко повече под масата. Не, че някой е наказан заради това. Няма как едни други да се наказат все пак. Малко абсурдно да твърдим, че просто със съдебна реформа всичко ще стане чудесно. Би било хубаво да е така, но това само няма да е достатъчно. Връщайки се отново на темата за социална екология, следващото нещо, което бих искал да спомена като нейна характеристика е нейния комунализъм. Също както при Дегро, тук идеята е такова регионализиране не само на икономиката, но и като цяло на обществения живот, т.е. вземането на решения и случването на нещата да е на комунално, регионално ниво.
Тук се намесва идеята, че може би в някаква степен е редно да се откажем от безумната ни идея за тези огромни мегаполиси, които, нали, виждаме качеството на въздух в тях, а да живееме в може би по-малки общности, които освен това, социалната екология казва, трябва да бъдат децентрализирани и пряко демократични. Тоест тези три неща вървят ръка за ръка. Комунализъм, децентрализация и пряка демокрация. Ако искаме, нали, да имаме някакво властяване на хората, ако искаме да постигнем качество на живота, не просто генериране на някакво количество пари, което да се ползва само от един ограничен кръг от хора, докато всички останали в общи линии сме в долната част на обществените слои, нямаме право на глас, нямаме право на достъп до вземането на решенията, не участваме в тяхното изработване, за нас остава единствено, може би, да ги изпълним въпреки нашата воля, тъй като те в повечето случаи не са в наша полза, са в полза именно на максимизирането на печалбата за някой. На следващото място в социалната екология е важно да споменем, че е изключително ключова роля, особено когато говорим за кюрдите и за техния социален експеримент, социален проект, който се случва вече много години. На ключово място е феминизма. Когато искаме на неиерархична система, би следвало да изключиме и да елиминираме формите на потисничество в тяхната цялост, в различните аспекти на живота. Различните видове потисничества базирани на пол, сексуална ориентация, цвят на кожата, етническа принадлежност, базирани на неща, свързани с патриархата, в който живеем. Затова когато, надявам се поинтересувате малко от проекта в Ружава, ще видите, че всъщност там ролята на жените е изключително застъпена, за разлика от капиталистическите общества, в които, например, заплащането на жените винаги е по-ниско от заплащането на жените, или различни такива патриархални, ретроградни общества, базирани на някакви ортодоксални традиции. Ролята на жената е само вкъщи, в кухнята, което е безумно. В проекта на еманципаторния проект на Ружава, на кюрдите, които стъпват именно на социалната екология, мястото на жените и тяхната роля е силно застъпена и може дори да видите снимки на много жени, които участват наравно с мъжете в отбраната на своите общности от желанието на различни сили да ги унищожат чисто физически. Ако имате възможност по някакъв начин да помогнете на хората в Ружава, съветвам ви да го направите. Също за социалната екология ще постнем отделни линкове малко по-късно, тъй като има много какво да се каже още по темата. И в оставащите около 9 минути ще завърша с икономиката на дара. Видяхте как се прехвърлихме плавно от неща, които са по-теоретични, към неща, които са по-практически. Икономиката на дара, на английски gift economy, е от алтернативите, за които говорех до сега, е нещо, което се доближава най-много до чиста практика и по-малко до теория. Да, има теория зад нея, но тази теория някакси се развила, може и по-скоро в последствие, поради една проста причина. Икономиката на дара като практика съществува откакто съществува човешкото общество като такова, откакто има хора. Абсолютно схематично, тъй като имам само още 8 минути, ще спомена за фалшивата история на парите, която се преподава в ортодоксалните курсове по икономическа наука. Там се казва горе-долу следното, как са появили парите. Значи, хората първо са разменяли на бартерна основа. Кило ориз за 2 кила картофи и каквото друго се сетите така помежду си. Хората в някакъв момент са осъзнали, че това е много сложно и са решили да използват някакво благо, някаква стока като измерителна стойност. Примерно, решили са, примерно, първоначално, че това ще са зранца ориз. Примерно. Но това отново казваме била някаква стока, която имала възможност сама за себе си да бъде потребявана и консумирана.
Тоест, нали, не е както в последствие се появява това друго посредствяващо нещо, а именно благородните метали, злато, сребро и така нататък. Нали, след първите стокови пари, т.е. стоки, които са използвани като пари, се появяват, нали, благородните метали и вземат тази функция, според стандартната теория. След което се появяват, нали, монетите, след което се появяват хартиените пари и така до наши дни, нали, когато вече имаме всякакви форми на пари, чекове, полици, записи на заповед, кредити, овердрафти, овернайт депозити и така нататък и така нататък. Всички тези финансови иновации, които винаги водят до криза. Нали? Малко очаквано, но факт. Малко очаквано за привържениците на капитализма. Тази приказка звучи доста добре и в общи линии нейният основен мотив е, че хората винаги са разменяли неща, винаги си измервали стойността на това, което си разменят на бартерна основа. Винаги имало някаква размяна, която е била, нали, двустранен процес. Ако аз ти дам нещо, ти трябва да ми дадеш нещо обратно и, нали, ние изчисляваме някакви стойности. Оказва се обаче, че това е грешно. И това е доказано грешно от науката антропология. Науката антропология се занимава с това да види как всъщност в действителност, нали, в истинския живот, хората са живяли, как са се развивали, по какъв начин са еволюирали техните общества и самите те като такива. Антропологията и археологията също са доказали, че всъщност това не е вярно. Оказало се, че историята е точно обратната. Хората са започнали и винаги в своята история като Homo sapiens хората са дарявали помежду си неща, без да очакват, нали, насрещен поток от стоки и услуги. И всъщност бартера се появява много по-късно. Дори парите са се появили преди бартера. Бартера просто се появява в момента, в който вече няма пари. Основната история е, че това да се подарява се използвало за скрепяне на съюзи между хората, тъй като ние сме социални същества и имаме съюзи помежду си, имаме съюзи между отделни общности. И процеса на даряване се използвало именно за това, за създаване на социална кохезия между групи от хора, между семейства, родове, между цели общности. Това да подариш на някого нещо безвъзмезно генерира дълг, но не дълга такъв, какъвто го познаваме днес и какъвто се появява горе-долу от Вавилон и Месопотамия, а дълга като социално отношение между хората. Дълг като нещо, което скрепи общностите. Това е все едно да си представите, че вие сте компания от приятели, които пият примерно сок или чай. И този път някой ще вземе чай, някой ще вземе сок. И другите... извинявам се, телефона ми звъни. Нали, другите в момента, в който вие им вземете този чай или дълг, този чай или сок, вече имат някакъв дълг към вас. Но този дълг не е монетизиран, той не е толкова пари, не изразява някаква тегоба, а той по-скоро изразява някаква връзка между вас, взаимоотношения между вас, спойка между вас като отделни индивиди, като общност, като група. Следващия път вие ще черпите, последващия ще е някой друг. И именно нали, икономиката на дара като практика спомага за спойката между хората на индивидуално ниво и на колективно ниво. Това са стари практики, които съществуват от праисторията. Още от тези времена, които ние не считаме, че са история, че едва ли не историята започва с появата на градовете държави и всъщност от момента на иерархизирането на взаимоотношенията между нас. От появата на големите градове държави, от появата на сеченето на монети. Тогава се промени концепцията за дълга, между другото, и тогава дълга вече строго финансово обвързан по някакъв начин и е свързан с някакво насилие. Ако не си платиш дълговете, лошо за теб.
Тези практики съществуват от праисторията. И между другото в отделни общности, които ние смятаме за примитивни, не знаем защо ги наричаме примитивни, при положение, че те се справят доста по-добре от нас, имат по-високо качество на живот и на действителност. Отделни общности в отделни части от света продължават да практикуват икономиката на дара. Отделно това дори в нашите модерни общества ние имаме различни форми на такава подаръчност, на такива индивидуални или групови волеизявления и практики на едностранно даряване. Споменах примерно за чайовете, кафето или бирата в парка с приятели. От друга страна мога да спомена нещо, което на английски е really free market. На български го превеждаме като наистина свободните пазари, които са чиято основна идея е хората да се съберат заедно на дадено място в даден час, за да дарят неща, които не употребяват, но които биха били от огромна полза на други хора. Тук отново се намесва и целта да се противопоставим на разхищението, целта да използваме максимално много нещата, които имаме, а не просто да ги изхвърляме в кофата, въпреки че те биха били полезни на някой друг. На следващо място следва да спомена, разбира се, и различни проекти като Храна не война, които обръщат внимание именно на това. Те са един вид икономика на дара, на практика. Самия факт, че се даряват продукти абсолютно безвъзмездно, че примерно се събират продукти от пазари, от местни фермери, дребни производители, които не могат да реализират всичко и да продадат това, което са произвели, го даряват и след това тези всички неща да бъдат сготвени и да бъдат дадени абсолютно безвъзмездно на хора в нужда, е показателно за важността на икономиката на дара, защото в противен случай тези хора биха били оставени на произвола на съдбата, защото, както казах и по-рано, държавата все повече се оттегля от своите социални функции. Тя не се грижи за тези хора. А тези хора са същите като мен и като вас. Тези хора също имат някакви идеи. Те могат да допринесат за обществото, но просто са отритнати. И редно и да им подадем ръка. На последно място, примерът, който бих казал, е абсолютно тривиален и може да го видите във всяко едно село. Различни семейства, различни къщи, които дават едни на другия. Виж, тук имаме чушки. Отгледахме чушки, които ние няма да ядем. Ето ви малко чушки. Отново няма някакъв ангажимент за даване на пари. Няма някакъв строго фиксиран ангажимент. На бартерна основа имам предвид. След това ние трябва да ви дадем еди колко си глави зеле, еди колко си зелки, еди колко си домати или нещо такова. Всичко това се оставя на... това е отново скрепяне на общностни и скрепяне на отношения между хората в противовес на разпадането на обществото, което наблюдаваме основно в големите градове. Вече 16:31. Успях да кажа почти всичко, което си бях намислил, което си бях написал. Съжалявам, ако съм говорил твърде бързо, ако съм използвал много термини, често се случва. Ако имате нещо неясно, за съжаление не остана много време, но ако имате някакъв въпрос по нещо от това, което говорех до момента, можете да постнете своя въпрос във Facebook събитието на Веган фестивала. Може да го пишете и като съобщение до Facebook страницата на Фабрика Автономия или по мейла на Фабрика Автономия или в Инстаграма на Фабрика Автономия и ако не аз, то някой друг от колектива ни ще го погледне, ще ме сръчка и аз със сигурно ще ви отговоря нещо или ако не знам отговор, което се случва, никой не е перфектен и никой не знае всичко, ще ви насоча към нещо, което може да ви бъде полезно, за да научите нещо повече за нещата, които говорих днес. Благодаря на всички, които ме гледаха и слушаха. Толкова от мен за днес. Пожелавам ви приятен уикенд. Останете с Веган фестивала на солидарността. Предстоят супер интересни неща. Много разнообразни, по много различни теми, свързани с какво ли не. Теория, практика,
И така. Чао!